Манчестър Сити шампион. Като фен на Манчестър Юнайтед, естествено това е по-малкото зло, ама за моят отбор се си е лошо, защото моят отбор не мога вкара на Кристал Палас, даже не искам да ги гледам. Пълен обрат на Манчестър Сити, от 2 на 0, 3 на 2. Луден, луден наистина. Ливърпул се мъчи, Уолверхемптън даже ги изпуска, играят под огромно напрежение, но той обрат тук на Манчестър Сити, ако се случи в България, ще си кажем, това е тото. Ама като се случи в Англия, абе, не е като тото, нали? Не знам. Но мисля, че е заслужено това първо място на Манчестър Сити. В Англия са доминиращ отбор, определено се представяха по-добре през целия сезон от останалите отбори. Ливърпул ги гонеше, че може би спада във формата на Салах, до някъде води до той е резултат, макар че нали битката се решава в последния кръг. А вие за кой бяхте? На кой отбор сте фен? Пишете в коментарите. Чай да седна малко по-нормално. Все пак снимам. Трябва да имаме някакво уважение. Ей, с друг. Искам да имаме едно уважение. Искам да почнете всички да имате уважение. Както аз имам уважение към вас и моите съотборници и колеги, така и всички ви искам да имате уважение. Имайте уважение към нас футболистите. Не е заплаха, напротив. Искам да има уважение и респект. Уважавайте ни, имайте уважение, ценете ни. Това е. Нищо повече. Не се кара, не държа високото, просто искам да има уважение и респект към мене и него. Манчестър Сити, коментатора се питаше дали имат лидери в отбора. Ами що могат да направят такъв обрат? Значи имат лидери в отбора. Ливърпул също имат лидери в отбора. Юрген Клоп според мен е изключително голям специалист. И за мен е лично е по-голям специалист от Гвардиола, но в Англия много добре е сработен отбора на Манчестър Сити. Абсолютни машини. Видяхме, че в Шампионска лига за сега изпускат нещата. Ливърпул е на финал в Шампионска лига. Ливърпул на много фронтове. Ще ги видим обаче какво ще направят в Шампионска лига. Все пак, висшата лига си е голям успех за тях, ако го бяха взели. И ние, феновете на Манчестър Юнайтед, не искахме Ливърпул да спечели титлата в Англия. Но драматичен начин. Човека го казва, драматичен начин. Феновете на Манчестър Сити вече са в екстаз, се вижда там на малкия екран. А преди около половин час бяха много зле. Мохамед Салах карва за Ливърпул 2 на 1 и нещата са много тежки. Манчестър Юнайтед още не може да вкара гол. 1 на 0. Въобще извън всеки коментари. 93 точки за Манчестър Сити, 92 за Ливърпул. При равенство Ливърпул ще стане шампион. Но това равенство не виждам как ще стане. Астън Вила вече боксова круша, така да се каже. Натиска е голям от страна на Манчестър Сити. Не виждам как Манчестър Сити ще изпусне матча. И честитат титула на Манчестър Сити. Уест Хем също пада, така че Манчестър Юнайтед е на 6-то място. Ще играе в Лига Европа. Петия Арсенал, който бие с 5 на 1 в момента. 5 на 0 пък за Тотнам срещу Норич. Челси е трети с 74 точки. Нека видим и битката в дъното. Там отборът на Лидс най-вероятно ще се спаси. Дано да се спаси. Харесвам такива отбори с история. Бърли ще изпадне. А Уотфорд и Норич са отборите, които беше ясно, че изпадат още преди този ден. Нещата са много интересни. Общо взето в последния кръг имаше много завъртулки до последно, но какво да ви кажа? След около 5 минути ще знаем. Аз записвам клипа 5 минути преди последния съдийски сигнал. Ще го пусна след 5 минути. Ще го обработа първо. Но не виждам какво друго ще стане. Ако стане нещо друго, ще си говорим пак. Манчестър Сити просто до края на матча няма да даде топката на Астън Вила, наистина. Повярвайте ми. Ливърпул допусна доста грешки в матча си, но Уолверхемптън не се възползва. Тук Астън Вила вкара 2 гола, но пък Манчестър Сити показа доминираща игра през втората част. Направи всичко възможно и обърна матча. Абсолютен екшен по дяволите. Не за първи път във висшата лига. Ето за това тази игра е толкова велика и това първенство толкова голямо. А защо коментатора вика, че Манчестър Сити ще се изравни като величие с Манчестър Юнайтед, ако спечели титлата? Като историята на Манчестър Юнайтед е далеч по-голяма от тази на Манчестър Сити.
Да, в момента Манчестър Юнайтед е абсолютна боксова круша и не е на това ниво, но със сигурност Манчестър Сити исторически погледнато е доста по-далеч. Аз поне си ги спомням с Пенза и останалите Ричард Дън и прочие. Тогава беше там и Мартин Петров, между другото, и гледах и се кефех, защото исках Марто Петров да мачка, а той мачкаше. И така, нека ги изгледаме последните минути до края. Нека ги изгледаме. Какво ли ще се случи? Вие вече сигурно знаете. Със сигурност знаете, защото клипа го пускам след последния съдийски сигнал, тъй като ми трябва време за обработка. 3-1 за Ливърпул. Гол майстор Робъртсън. Там нещата са ясни, но на матчът на Манчестър Сити също е ясно. Аз не знам как Астън Вила може да вкара още един гол. 99 гола за Манчестър Сити отбелязани срещу 26. Нека сравним с моя Манчестър Юнайтед. 57 отбелязани, 57 получени, адски далече от истината. Но пък Ливърпул с 93 отбелязани и 26 получени. Само 6 гола разлика от отбелязаните, а пък получените са един и същ брой. Само една точка разлика, така че местата са заслужени. Почнаха Манчестър Сити да лежат. Всеки има проблеми. Едерсон сега лежи. Може и да изпитва болка. Но смените са направени. Не знам дали не е с цел да се убие абсолютно темпото и матчът да свърши. Битката на дъното също е интересна останалите минути, защото Лийдс и Бърли... Ако Бърли изравни, Бърли ще се спаси. В момента Лийдс е с 36 точки. А Манчестър Юнайтед с един точен удар за целия матч. Астън Вилла ще прибере 18 милиона за това, че Джак Грилиш ще спечели титлата. Джак Грилиш, който беше продаден от Астън Вилла. Такъв е договора, така че 18 милиона си прибират. Ако е в България, ще си помислиме, абе те затова ги обърнаха. За сигурно ще си го помислиме. Обаче в Англия не искам да го мисля по този начин, защото там всяко място нагоре е допълнителни милиони, пък и матчът е голям престиж, там милионите са големи. Не знам дали такива дребнави работи биха направили Астън Вилла, удобно е да го кажем сега, но не знам дали се случва. След около няколко секунди ще знам и кой се спасява, аз съм за Лийдс. И Лийдс вкарва гол! 2-1 за Лийдс, Лийдс се спасява, по-великият отбор остава в висшата лига, дано до година да са по-добре, а Бърли изпада. Нека и тук последните секунди е адска борба, адски грозно е в момента положението на тъча, но това е положението, няма как да е друго. Ярче, залогът е изключително голям, за да се рискува каквото и да било, все пак и вратарът получи някакви болешки и вратарът на Манчестър Сити, така че с нетърпение очакват края на двубоя играчите на Манчестър Сити, както и публиката. Гвардиола помаха нещо там. Ето, Манчестър Сити е шампион. Имаше драма, безспорно. Абсолютен обрат. Не е царско село Йоко София. Да се доверим на английския фейрплей. Заслужен успех на Манчестър Сити. Борба до края. Ливърпул също заслужава респект, защото играе. Играе добре. И борбата беше до последно. Два големи отбора на фона на останалите, без конкуренция, трябва да го признаем това. Гвардиола се разчувства, плаче. Напрежение, наистина напрежение до последно. Гюндоган се опитва да се прибере, феновете го нападат, прегръщат. И така нататък, радостта е голяма. Как да не им завиди човек? Феновете на терена влезнаха, ще задушат футболистите. Радостта е голяма. Ще уморят някои футболисти. Ще си уморят Кевин Де Бройне, после не ми се мисли. Той им е играча на сезона със сигурност. Абсолютна машина. Това е абсолютен... Няма такъв футболист, разбирате ли. Пасове, удари, голове, всичко му е на макс. Ето го, Кевин Де Бройне, спаси се. Не го изядоха феновете. Муча с грасия с Пеп. Честито на Манчестър Сити. Кой беше вашия отбор? За кой бяхте вие през тази кампания? Кой смятате, че ще бъде шампиона през следващия сезон?
Дали Манчестър Юнайтед ще бъде в борбата за титлата? Дали Кристиано Роналдо ще остане в Манчестър Юнайтед? Въпроси, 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 можем да се питаме до утре. Пишете в коментарите, интересно ми е вашето мнение за Висшата лига, най-уникалното първенство, със сигурност, не като нашото, в което вчера имаше бой. Стойна Манолов влиза вчера да бие играч на Царско село, че иска да бие дуспата, защото сигурно не е разбрал, че трябва да бъде пропусната. Не ми се коментира. Висшата лига. Респект за Ливърпул, честито на Манчестър Сити. И айде най-накрая Манчестър Юнайтед да се стегнете, защото ще ви изтрепаме един по един. Айде!